Ако някой някога ви каже, че сте мързеливи, му кажете да си гледа работата, защото мързелът е защитна реакция на психиката, а не черта на характера. Чак след като започнах да работя с терапевт, разбрах какъв е проблемът и защо аз 3 години не мога да се накарам да тренирам. Как работи нашата психика? Ако в дадения момент от живота ни има нещо, което ние чувстваме за много по-голям проблем, то нашата психика не ни позволява да използваме енергийния си ресурс за нещо, което тя не смята за жизненно важно, като тренировки. В моят случай аз не харесвах мястото, на което живея. И понеже виждам, че много хора имат проблем с започването на тренировки, бих посъветвала. Първо, помислете какво в живота ви изисква в момента много по-голям ресурс от енергия. И втори съвет, който също е много важен, не тръгвайте с мотивацията трябва. Не казвайте на себе си аз трябва да тренирам, защото нашето аз е съставено от вътрешен родител и от вътрешно дете. И когато нашият вътрешен родител каже на нашето вътрешно дете ти трябва да тренираш, ти трябва да правиш това и това и това и това, нашето вътрешно дете веднага влиза в защитна